И здравейте, поздравители на YouTube, аз съм ArmorPlays FTL и днес правя ревю на сървъра Ultimate PvP. Ultimate PvP. Сървъра е български, евентите са от 7:30 вечерта, нали? И И вчера, онзи ден сървъра беше отново отворен. Той беше затворен много дълго време, към една година някъде. И сега пак е отворен, сървър е як, за това мен много ме кефи, защото е PvP, пък има и ресове и може да си правите, нали, къщи, да си ги предпазвате, не както при други сървъри, дет само правиш къща и на другия ден я няма. Тук виждате, това е нашия рес, аз съм го правил и това е главната къща. Прави е биното най-главно, иначе аз съм му помагал, тук има разни бедроци. Да, има разни работи. На горния етаж още няма нищо. И ще се върнем след кратка пауза, че тук трябва да е нещо. И така отново сме тук. Всеки ден евент, ето, дам инфото от Ultimate PvP. Всеки ден евент 7:30. И така, отново сме тук, пак го казвам. Ето го мини-купъра. Мини-купър. Значи тук сега ще ви разведа и всичките къщи. Плюс това да кажа, че на евентите хвалят страшно яки айтеми. Не пресилено. Само да кажа, това може би прилича на къща, но това е ванч. Ама да, видите колко и дълбоко надолу. Е така, тук е къщата на ето спичко е. И той се е направил като мини-купър. Е, тук някакви работи в честото има човека. Тук долу има разни етажи, виждате, ето чест. Тук много хубаво си го е направил. Дами и господа, виждате, че той е с някаква такова айренка. Също така, сега продължаваме. Това е неговата къща. Сега тук е нашата къща с Дами и господа, Кристина Исла. само да ви покажа, преди да Ето. и сървъра, само да ви покажа аз какво е. Ето тук торча. Готови ли сте? Това е моя чест, тези два честа са мои. Гърбанки и 9 стака санд. Тук имаме 15 блоков Fire, един Брелинг санд, няколко стрелки. Това са вчера от евента нещата, които не съм си ги сложил. Тук съм фармил санд за идеи. Тук е на Кристина Исла честа, той има разни работи, но... Я пусни водата пресила. Как беше, бе? И аз също ще да правя. Кой е хвилата с косата? Буй. Ах ти нещастна. И така тук виждате, има обаче Reset Flow беше, човек. Reset Flow True. False трябва да е тогава. Ми какво ще е? На True ли трябва да е? Да, на True е. На True, ма трябва да рестартнеш водата. Как? Готово, Готово, така, добре, стана. И виждате, тук се получи това. И другата къща, тук има някаква обрана овца, такова, не? Тук къщичка с 4 легла, ние сме повече, но няма никаква. Тук едно голямо дърво е пораснало, тук е къщата на титка. Дами и господа, тези 4 легла са за тези, които ги домърсява да си правят къщи. Тук е хома на биното и на титката. Титката е тук, биното го няма. Значи сега ще ви разведа и всички ларпове, да видите какво става толкова, нали, този сървър. Ларп админс, там показва админите. И те само два сега. Значи Берко е онера, пък генерал е Дикдъм. Стига се псувал, бе. Дикдъм. И това е моят ендър чест. Тук виждате, имам 2 меча от Kit Boss, 2 нагръдника Pro 4 Toners 2 Fire Protection 4 и един същите, само че гащи. Тук имам и Bedrock, Block of Diamond, такива неща. Имам и легове, 45 лега, 10 лега ги взех, за да мина някакъв тъп джъмп, някакъв пич ми го даде. Да, той хубавото написа вместо мен, кажете хай на YouTube, обаче той не го написа грамотно, затова ще го напиша. Така... Кажете хай на YouTube.
Също така има фикс. Да, аз го казах това. То аз в моя клип се го казвам, те не си тъчу. Отиваме на другия ларп. Ларп Блейз. Там може да си фармите блейзове. Ако имате ако имате меч с лутинг, там може да отидете и си е супер яко да си фармите блейз. Това е една от добрите идеи в този сервер също. Отиваме на Warp Enchant. Вие знаете, тук на Warp Enchant може да си енчете разни работи. Каквото си искате. Не можем, ще се пише. Ето тук има и анвили, обаче те се махат. Тук имаше преди много беше по-различен сервер. Сега отиваме на Warp Event. Там има супер много често е принцип за евент. Просто сега ще ви покажа какво става на въпрос. Това са... Топа няма често е, он не ги е копирал. Верко. Той не е он не ги е копирал. Там са едни от честовете за копиране. Мисля, че другите бяха някакви. То май няма, не знам. Те надолу има още, просто не се вижда. Другия ларп, отиваме ларп Food. Там може да си фармите храна. Това си е също добра идея, защото в някой сервер няма ларп Food, по принцип. Тук има някакъв пич. Той си фарми човека. Нека си фарми. Да, това. Между другото, сервера е мега яки и стават хубави пипи битки, особено след 5-6 евент, когато всеки опнат вече, който е ходил на евент редовно. Затова, хора, съветвам ви, който има възможност, който го кефи сервера, да влее да... Аз не съм толкова добър на PvP и не ходя, защото няма може... Да ви кажа, ако видите един колко 17, не го пилете. Той е главният, не че главен на сервера, но просто... Няма да го килят. Все пак, колко някакво говорим за него. Той е хак. Не е хако е, тихо. Се не го. И стават много големи мелета. Обаче аз не ходя, защото нямам хубава яйте. Това е много гадно. Това е гадно. Да. И не мога да ходя. Аз не съм казвал, че съм взел. Отиваме сега на Warp Jump. Там само на евенти. И има награда за първи и втори, няма за трети. Не знам що. Добре дошли на Warp Jump евент. Аз не казах, че Owner е турчеви. Отворено е. В смисъл сега е отворено, не знам защо би трябвало да е затворено, защото си пише, че на евент аз не мога да скачам така. Сега отиваме на Warp Rules. Да четем малко правила. Значи, не искай items, или гъма или оп. За един ден е наказанието. Не спами мют за един ден, което новия хелпер обаче не го спазва. Хората си спамят, той мютва за по 5-10 минути сета. Не използвай хак или мод. Това е бан за 10 дена, вече това се е по-строго. И сега отиваме на Warp SMS. Само ще ви кажа нещо, дами и господа. Това за последното ще ви кажа, това е в смисъл за модовете. Разбирам сега за фляковете, но Optifine сега за който да ме бамват, примерно, че съм влязъл с Optifine. Да, това е много интересно. И ето тук rules, ранки, команд. Още няма ранкове, само хелпер има, той нямаше и тъпа, какво беше станало, не помня. Това е сервера. Якичек си е сервера, много як PvP битки стават. Ето го Warp Trade. Има си тук, нали, само едно. Ако има 50 човека, какво ще правят? Боже... Те смогат да го копнат и да го пействат за това. Мега якия Warp Trade. Тук гледам с... Мозес, Будоват, Натун, Теренек. И така, дами и господа, това мисля да е за клипа. Надявам се да ви е харесал и чао!